Здравейте отново с въпроси от нашата електронна поща. Константин Георгиев се интересува от това, доколко, когато един болид катастрофира, след ремонта той има същото поведение, кога се налага смяна на изцяло на автомобила, кога на отделни компоненти и изобщо тази тема, как бихме могли да я разгледаме. Значи, след всеки по-сериозен инцидент, механиците преглеждат естествено всички компоненти по автомобила и започват подстраняването на щетите. Тогава, когато има дори минимално съмнение за счупване на кокпита, за спукване на елемент, от който зависи сигурността на пилота, задължително тя да се смени абсолютно всичко по автомобила, включително и клетката, в която стои пилота. Според модерните правила в Формула 1, вече боксовете няма трета резервна кола, както беше в миналото, но имат задължително трети резервен кокпит. И тогава, когато дори има някакво минимално съмнение, всичко се преглежда естествено с инфрачервена светлина, с много специфични изпитания, които има за усукването, примерно на шасито още в самия бокс. Всички тези елементи се наблюдават и анализират, и ако действително има каквото и да е съмнение, всичко трябва да се смени, защото от това зависи живота на пилота. Иначе отделни компоненти, крила, елементи на окачването и така нататък, всичко се сменя сравнително бързо, включително двигателя сме виждали, че се сменя за по-малко от 2 часа. Към кокпита, в крайна сметка, дали след това поведението на колата се променя, в най-малка степен със сигурност се променя, защото колкото и да са близки компонентите, те все пак са различни. Както и да се настроят с абсолютно едни и същи параметри, така както е зададено според листа на механиците, все пак има някаква разлика. Сега, пилотите са тия, които трябва и да се адаптират, които не винаги обаче успяват и които се оплакват често пъти, че просто самото шаси, колкото и да е проверявано, не работи така, както те очакват. Има разлика някой път, просто при самото изработване на кокпите, колкото и, пак казвам, всички абсолютно димесии да бъдат абсолютно идентични с тези, които са били на предишното шаси. Така че разлика винаги има, но тя се компенсира. Било то с настройването на твърдостта на окачването, с ъгъла на сходимост на колелата, с режима на работа на двигателя, аеродинамичните компоненти и така нататък, и така нататък. Така че няма две еднакви коли, както се казва в Формула 1, дори в две последователни сесии. Всичко е малко или повече променено. Често пъти сме ставали свидетели на това как условията се изменят от петък за събота. Примерно и в събота пилота, който е оставил колата си в някакво фантастично състояние, казва: не, нещата не са наред. Така че то не е само до катастрофата или до излитането от пистата някой път. Ето сега видяхме, примерно, в Барселона, след инцидента на Гасли, на следващия ден Макс просто и усещаше колата още преди да получи повреда в нея, че нещата не са съвсем наред. Много са чувствителни болидите и всяка промяна има своето значение. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.